Броени дни преди един от най-светлите християнски празници – Възкресение Христово, бургазлии отвориха сърцата си и се включиха в инициативата «Книга за баба и дядо», дарявайки литература в полза на пенсионерските организации в града. С този жест десетки клубове на възрастни хора ще обновят или запълнят библиотеките си. За тази цел на няколко места в Бургас са поставени специално обозначени кутии. Една от тях се намира в новата сграда на регионалната библиотека Пейо Яворов. Всеки, който желае, има време да го направи, да дари книга, да подари малка частичка любов, добро отношение към по-възрастните хора. И се надявам всичко това да продължи не само до 6 май, такива инициативи на Община Бургас да ни съпътстват през цялото време, а ние от регионална библиотека сме напълно отворени да бъдем част от такива добри дела. Всеки, който дари книга, може да отправи послание към бъдещите получатели. Най-емоционалното и най-свързано с празника послание е, че всеки, който дари книга, може и да напише нещо на нея и това да стопли сърцето на хората, които ще получат книгата. До този момент десетки бургазлии се включиха в инициативата и дариха част от домашните си библиотеки. Ами винаги искам да помагам по някакъв начин, защото мисля, че е дълг на всеки гражданин на Бургас да се грижи града и хората се чувстват по-добре, така че го правя от сърце, дано книжки да падна в хубави ръце. Кутии за книги за баба и дядо са поставени още в сградата на Община Бургас, Домът на писателя и в една от централните книжарници в Морския град. Инициативата ще продължи до 6 май.